Здравейте, приятели! В началото на месец август ми се иска да кажа накратко няколко неща, свързани с проекта Новото познание. Кампанията по набиране на средства се оказа успешна и нов сезон ще има. Втората важна новина, която искам да споделя с вас, е, че в края на месец септември планираме събитие в София, на което да се срещнем с всички вас и да покажем документалния си филм «Конспирация 2017». Двете новини са ясни. Нов сезон ще има и среща и събитие в София. В нашия архив открихме не едно, не две, не три, а цели 6 предавания, които сме подготвили за излъчване в YouTube канала ни. Следете информацията. Започваме с Небесното училище, Пътят на душите и какво се случва в отвъдното. Още веднъж искам да благодаря на всички онези от вас, които ни подкрепят, на нашите зрители и читатели на страницата ни новотопознание.com. Там може да откриете новини от света на науката, конспиративните теории, тайните и загадките, които ни заобикалят. Желая ви едно спокойно и усмихнато лято!